Сашо. Коста хора. Не сме с Фейкър ни 16. И Килър БГ възлива. Да, аз съм се абонирал за него. Абонирайте се за Сашо. И за моя брат. То е най-важния. Чай първо да ти го направя на English. Аз си го обичам. Okay, please. Сашунга. Не, хайде тука, Сашо, хайде тука. Не седи никой. Вече не седи никой, хайде, сядай. Сядай, ей там. Ето. Може ли малко да поиграя, Саши? Саши, играем в моя сървър. Изстрел ли си моя сървър, Сашо? Изстрел ли си моя сървър? Не. Добре, ще си крета нов. Чай малко. Ще си казва... Свят... На... Хени... Така, хора. Крейтваме с читове. Много ясно. Мултиплеер. За всеки случай читовете съм ги пуснал. И сега крейтваме. Чакай да увелича камерата. Чакай малко. Искам да ти увелича камерата. Спри. Стоп, през като натискаш това. Виждам ли се? Аре, отивам в стола. И хора, ще прекрася малко клип. И хора, вече се върнахме, защото много кратка пауза, но вече сме тук. И ще оцеляваме. Да, и вече сме в стола. И като аз съм навън, и като ние сме навън, аз няма да снимам. Сашо ще продължи да снима. Аз събирам малко дървце. Не бе, защо чупа дърта, бе? Защо чупа дърт? Ето. Време е да крафтваме. Е така. Хора, ако чувате някакво домнесене, ще пируваме сятки. Да. Пируваме сятки. Гаси тапата. Пируваме сятки. Ще събера малко капуста. Равно.
просто не стигат. 5 минути вече клипът. Да е едно. Вкусни ядчици. Мисля, че няма да излезем навън, че е ужасно време. Не вали. Да. Ще направя една. Проба. Ето. Тичай, как прасе. Тичай, как прасе. Овца. Ти го те убиш? Да. Взели крафтното им. Добре. Да, взем. Защо не си направиш меч? Не ми трябва още. Като стане малко по-нощ. Намерих мина. Yes, бе. Добре, хора, както виждате, намерихме мина. Да. Skull. Yes, bitches. Listen to pickles. Някой по-големи ще се замисля, защо толкова малки деца снимат клипове? Не такива сме си. Що рад се? Не. Ние сме на 10, прекалено сме големи. Аз мислих от 5 годишен да снимам, ме мързеше. Аз съм снимал теб с пата си. Оя! И хора, в моят клип ще снимам утре или днес PewDiePie Tube Simulator. Ще снимам в моя канал. Хора, само да ви кажа, че може и за началото да си направим къща на дърво. Да, PewDiePie са утре или днес ще снимам на PewDiePie Simulator, Tube Simulator. Да. Имам много абонати, имам и много гледания. Много яка игра. Се едно, че си PewDiePie. Хайде, търси бързо. Овца. Още 2 овце. Овце. Още 2. Моля. Къде има? Къде има? Има ли някъде изобщо? Добре, става нощ да си направим някъде дупка. Не. Трябва първо да намеря 2 овце. Знаеш ли колко време ще ти отнеме за 2 овце? Няма. Спокойно. Ето, една овца там и още една. Изи, писи, леман скуиси. Кажи ми, свърши ми храната. Фък. Трябва да имам това месо. Не бягай, овца, ти ще бъдеш наранена. Па.
Приготвяй се да умреш. Вече умря. Паяк. Да се бия ли с него? Няма да се бия с него. Бягай. Моля, пака. Зомби. Умри бе. Та пак. Не струваш. Я его. Не струваш нищо, бе, бос. Не на вас хора, на това смотано ще да не кадне зомби. Не пцувай, бе. Ай, може да чуете някоя богата фраза от Дидака. Ахой. Не. Ако е друго, няма друго. Не. Гъй. Ти не си гледал Дидака? Гледал съм го. Кой не е гледал Дидака? Ай, това е... Да, той не е си измислил тая дума. Той е имало такава дума. Още една овца! Бързо! Тичай! А така. Ай, лагна! Значи, а не. Аз, please, save everybody. Look at... да. Не, ако ме убиеш. Бързо. Давай, на един хит си. Ето. Бързо да направя едно легло. Не бе, защо такива стъби, бе? Ще се ограда с тях. Няма. Това ще ми бъде... Стъбите ще ми трябват за постройката. 12 минути! Малико! След малко ще свършим клипът. И ще продължа втория епизод. Да, после. Ето един кол и едно такова. И хора, след малко ще послушаме клипчето. Ето още една. То саплинг. Яш. На купучета си. Добре. Аз съм малко строител. Гаси майсторлъка. Дай да махна глупостите ми. Не! Вземи го. Благодаря. Виж, Сашо, какъв майсторлък. Майсторлък просто. И да, хора, това ще е за този епизод. Надявам се да ви харесва, ако така. Не забравяйте да лайкнете клипа на Сашо и бай-бай!